Нещо не. Добре, айде, после ще спомена. Защото е малко срамежливам. Така, добре. Днес ще започнем едно оцеляване с някаква поредица. И нека да започнем. Този епизод няма да е много дълъг. Защото първо трябва да се прибирам скоро. Второ, защото не ми се снима днеска толкова много. Тики. Така. Да се берем малко дърво. Съжалявам за звуковите ефекти. Просто тук до мен има две много изпечени кифли. Само номер едно. Така. Къде? Яви се сега. Повече няма да снимам при тях. А ти, пандавка, ли ми влезеш в опаковката? Добре, сега ще ви представя мистериозната кифла номер едно. Тя се казва... Ето сега може да сте я... В следващите 3 клипа ще я покажа. Знаете ли каква красавица е? Лъже! Много е хубава. Си направила цялата в захар или соус, което да се знае. Ела го разсипа. Вие го фърлите по мене. Пандука. Това. Гъба! Гъбата е. Къде па видя гъба? Я! Не си ли видяла такава гъба? Хора, искате ли да си правя къща? В гъбата. Не. Защо? Така. Има още една. И сега... Червена има. Там ще си направя къщата. Изпечена кифла номер 1. Малко по-тишина може. Изпечената кифла се казва... Добре, няма да кажа този епизод, защото е кифла номер 1 и все пак трябва да се прави икономия, че ако я видите, ще паднете. И сега в момента кажа, но не лъжа. Аз никога не лъжа. Такова си я направила, тя е тука има. Аре малко по-тишина, де. Кифли номер 1, не мога млъкнат. Да ходи от тебе. Ако намалите звуковите ефекти... Тази... Казах как се казва. И сега ме удари. Но ще си го спестя, понеже все пак кифла номер 1 е. Само кифла номер 1. Добре, номер 1 си, айде. Събера малко пясък за прозорченца. Ти те гледа. Не ме гледа. Аз си седя просто тук на тенис масата и си снимам. Това не е толкова голяма издънка. Но пък сега, знаете ли какво ще направя? Ще си направя легло. Знаете ли защо? Защото ми се ляка. Шегон се, бе. Ще нахме, когато му дойде време. Ето ги две овси. Какви овси, бе? Овса, бе, овса. Кога това се казва овса, бе? Това е овци. А третата овца къде е? Овца. Овца, къде си? Маци, писи-пис. Бебе. Айде, бе. Ето я милишката. Ма тя е такава кафява. Нищо ще стане пак. Зомби. Хора, в следващите епизоди ще снимам с кифла номер 1. Не съм кифла номер 1, спри.
Хора, вижте. Тя си харесва. Не си харесвам никой, но аз спри. Да, бе, да, харесва един човек. От на Катерина Блока. Казва се Денис. Изпечен костюм. Къде, бе? И тук виж. Аз не съм. Заваля. Чакай, се скриме под беседката. Заваляй. Да, запръска. Денис! Така. Кой ми? Хора, след малко майка ми може да се обади през прозореца да се прибирам. Вънка. След малко, още малко ще пусти навънка. На площадката. Да, виждам. Ела ти, Ярчал. Значи, ще разкажам чичо до тук да ми даде паш. И пазароклята, Анцука. Аре, малко по-тихо ди. Аз отивам до кифа номер 1, за да ме гледа как снимам. Номер 1 спри. Хора, ако искате да снимам с кифа номер 1 и да я видите в кадър, пишете и ще ви я покажа. Много е готина, разбирате ли? Моя клас е. От първи до четвърти съм седяла с нея. Чак толкова, защото ме накараха да се да седим Никола, защото те си много добре са. Вау. Каквото и бе. То излезе. Каквото и бе. Нищо особено, нищо особено. Там най-спечена мина. Си направя да събера само колкото за печка. И там за една кирка и един меч и се връщам, за да довърша къщата. Защото все пак кифлата трябва да има къде да спи, защото иначе ще стане. Кифа. Защо ти какво си? Дете! Момиче. Момиче номер 1 на Ти си кифла Не бе, номер 1. кифла момиче номер 1. Да. Не съм кифа момиче номер 1. А какво си? Добре, аре, ти си кифла номер 1. Не си момиче кифла номер 1, ама си Не е ли момиче. Габи кифла номер 1? Тя е. Тя е. Аз мисля, че ти ми викаш на мен Габи. Точно да викам, нали Габи? Да, нали. И я ли си харесва? Тихо те! Може да вършим клипчето, па ще пачем па. Каза ли коя ли си харесва? Хора, ако искате да снимам с тези две много годи момичета, А ти как коментарите. Много готин. Да. Ей! Много готин. Много готина момиче. Стъмва се, страх Не знам, че някакво клипче си качвам, я не го гледам. Значи си се абонирала. Ето едно легло си направила и човек. А те е две и за кифлата. Прямо ми викаш кифла. А как да ти викам? Как да се казвам? Али. Хора, имаме проблем. Какъв? Стъмни се, а нямам още стъкла. И сега, какво ще стане? Викаш едно легло, просто легни. Получих си парите за училище. Опа. Бързо, врата. Да пуснем ли Моля музика? те, спаси ме, защото ще умра. О, зомбита. Така, готово станаха. Бързо Ето. да направя. Еми, Добре, не пускай нищо. Не така, бе. Аз съм вече гаминг гърл. как? Гейминг гърл. Еми? Гейминг. Г-м-и-н-г. Ого. Напиши го. Но е зле. Това ли? Добре, ако искате да снимам с тези много готини кифли, пишете в коментарите. И аз не съм кифла. Аз сте само кифли номер 1 и 2. Не. Добре, тогава 2 и 1. Не. А как сте? Не съм кифла. Само малко. Еми, това ли е твоята програма? Да. Такъв дядка, където
се читава баба си. Ето ти си кобрашиня. Това ти кобрашинята. Па така пише на Вика кобрашиня. Хора, те са много тъпи. като тебе. Но ако искате да снимам с тях, ще ви е много забавно. И няма спрете да се смеете. Вече само един коментар ми. Аз ще напиша коментар. Че сте кифли номер 1 и 2. Не съм! Добре, стига ви както обушаха хората. И добре. Напиши си го. Мисля това да е от мен. И очаквайте още клипове от мен и кифла номер 1 и кифла номер 2. Не съм кифа. И до скоро! Напиши се.